Здравейте и добре дошли в Safe Space подкаст. Подкаста, в който говорим открито, честно и без филтър за менталното здраве. Имам удоволствието заедно с Моника това пространство да ви го представим първо на вас. Всъщност това е едно пространство, което решихме да създадем като безопасно и спокойно и сигурно, в което да може да намерите истории, идеи, съвети, които да ви вършат работа и които да ви помогнат в това да сте по-устойчиви на стрес, да имате доверие в себе си, в взаимоотношенията си с другите и всъщност най-важното нещо да изградите повече баланс в живота си. Моника, може би преди да започнем изобщо, е хубаво да се представим. Аз коя съм, ти коя си. Ако искаш, кажи няколко думи за себе си. Да, аз казвам Моника Николаева и съм клиничен психолог. Всъщност завършила съм и бакалавър и магистър като клиничен психолог. В момента искам първо да записвам докторантура. От личния ми опит имам и доста така допирни точки до менталното здраве. Това ще си го говорим и в бъдещи епизоди. Мисля, че е доста полезно и смятам, че е много важно да говорим за това, през какво и ние сме минали. Но като цяло в момента практикувам като клиничен психолог и двете имаме и личен и професионален път, който ни доведе до тази тема. Ще се радваме ти да се представиш, Дени. Деница Божанова съм аз. Аз, за разлика от Моника, работя и практикувам в Велико Търново. И всъщност благодарение изобщо на дигиталния свят имаме възможността и всъщност да сме ви полезни дори по този начин. И за мен, и за нея е ясно защо е Safe Space, но може би е хубаво да изподелим и с вас защо точно Safe Space. На пръв поглед самото име говори само за себе си, какво е това пространство, но все пак то може би си има и е нужно да ви споделим каква е предисторията. И благодарение на Safe Space аз имам и удоволствието да познавам Моника. Ако искаш, Моника, ти като създател и основател на това пространство, може би да кажеш няколко думи. Да, safespace.help всъщност е онлайн платформа, която създадох в началото на януари. Дени всъщност е част от психолозите там и работим с нея от всъщност създаването на платформата. Още в началото стана част към нашия екип. Всъщност Safe Space е онлайн платформа. Тя е създадена с мисъл да направи психотерапията по-достъпна, лична и сигурна. Самата регистрация е лесна. Попълваш кратък въпросник, в който споделяш своите нужди, предпочитания и очаквания. И в рамките на по-малко 24 часа, всъщност платформата ти предлага най-подходящия психолог за теб и твоите нужди. В самата платформа можете да намерите чат сесии, видео, аудио сесии, както и да използвате личен дневник, който да записвате мислите си и емоциите си. Всичко това може да бъде и напълно анонимно и от уюта на вашия дом. Всъщност Safe Space е създаден, за да бъде именно това, което и ти каза, Денис. Името му подсказва какво е, но едно сигурно място, където можеш да бъдеш себе си, без страх от осъждане, просто с разбиране и приемане. Самата платформа беше точно това. Хората да намерят наистина подходящия за тях психолог, защото смятаме, че е много важно връзката между един клиент и един психолог. Това ще са и теми, които ще засегнем и в бъдещи епизоди. И всъщност Safe Space е точно това, което искаме да създадем и в този подкаст. Едно място, в което може да бъдем себе си, в което може да говорим малко повече за темата ментално здраве, да по-детайлно да навлезем в нея, да представим какво всъщност са трудни моменти и как може да минем през тях по най-лесния начин. И всъщност, Моника, докато те слушам, може би много хора ще се зададат въпроса, след като има такава платформа, след като е толкова лесно да бъдеш част от едно пространство, където да бъдеш чут, защо правим този подкаст? След като има платформа и всъщност логичният въпрос е точно този, може би на хората, защо правим този подкаст? Абсолютно, защо още решихме да го създадем този подкаст. Всъщност с Дени си говорим за този подкаст вече няколко месеца като идея. За мен специално отговорът е в това и защо създадох самата платформа. Доста често хората около мен се притесняват да говорят за това, че са тревожни, претоварени, депресирани. Всъщност много хора около мен казват, аз не знам на кой да се доверя за тези трудни моменти, през които преминавам. И всъщност
както платформата, в която работим с изключително добри психолози, както ти, Дени. И всъщност този подкаст го създадахме, защото напоследък постоянно излизат всякакви теми за личностно развитие, как да се подобряваш всекидневно, постоянни насоки какъв трябва да бъдеш. Но тук ние не искаме да се съсредоточаваме върху това. Мгм. Ние искаме всъщност да се съсредоточим върху нашето реално ментално здраве. Тоест да навлезем по-детайлно, по-навътре в психичните проблеми. Ще разказваме наши лични истории. Ще показваме какво всъщност е да си в една среща с психолог, как преминава една такава Мгм. сесия. И всъщност ще навлезем по-дълбоко не в това как да бъдем най-добрата си версия на себе си, а по-скоро в това как да приемем себе си, когато всъщност не се чувстваме добре и претоварени, например. Абсолютно. Всъщност, докато те слушам, си давам сметка, че хората като че ли дори да имат нуждата и желанието да се обърнат към психолог, всички ето тези въпроси или неясноти, така да ги наречем, и какво ще се случи, мога ли да се доверя, Да. дали това, което кажа, ще остане там или ще бъде разказвано и преразказвано, и какво да очаквам от първа, втора или пета среща с психолога. Всичко това Мгм. като че ли са онези спънки от една страна, които казват на човек: хайде другата седмица ще отида или хайде другия месец. И всъщност моята мотивация аз да се съглася да направим такъв подкаст е всъщност хората да разберат и да видят чрез темите, които ще обсъждаме, че всяка една тема, всичко, което се случва, не е само на този човек, който гледа. Тоест, Абсолютно. човека да остане с усещане, че не е сам. Мгм. За мен това е много важна тема. Аз мога да приема, че това е като мое мото. Винаги да казвам на човек: не си сам. Не е сам в това, че онова, което преживява, е само негово, много неприятно и другите ще си помислят. А всъщност това е тема, която той преживява и нужно е да бъде споделена, за да може и други хора да разберат, че всъщност това е нещо напълно нормално. Менталното здраве е тема, която на пръв поглед все повече се коментира, все повече излиза на преден план, все повече така фокуса се насочва. И в Мгм. същото време все повече хора не знаят и какво всъщност е ментално здраве. Така. Дали когато аз имам бърнаут или паника атака или преживявам тревожност, това е свързано с менталното ми здраве или това е просто следствие на стрес от това, че аз имам много задачи. Мгм. И всъщност тук идеята с Моника е да дадем фокус на това, че така както се грижим за тялото си, така както се грижим за външния си вид, така както се грижим изобщо за това да правим профилактични изследвания, по същия начин е нужно да се грижим и за онова невидимото, което обаче определя или като че ли дава насока на външния ни облик, именно менталното или психичното здраве. И всъщност нашата основна посока и фокус в този подкаст е точно това. Ти да видиш реално какво се случва зад вратата, т.е. в онова пространство, което всъщност е индивидуално в работата с терапевта или психолога. Абсолютно. Много добре го каза и наистина истината е просто една. Всеки минава през трудни моменти, Мгм. всеки преминава през трудни периоди и всъщност това мълчание само ги прави още по-тежки. Тези хиляди, нали, рутината сутрин, рутината вечер, постоянно, нали, да кажем, се фокусираме върху едни неща, които понякога не ни помагат наистина. Ако ние не знаем реалния проблем, откъде идва това, както Мгм. казваш, този бърнаут, тази депресия, тази тревожност, ние всъщност не го третираме, само задълбочаваме проблема. И когато започнахме тази платформа, много хора ни питат всъщност аз за какво ми е да ходя на психолог, Мгм. аз нали си имам, да кажем, нямам нужда от това. Но точно заради това, че всеки един човек преминава през тези трудни моменти, на нас са ни нужни някакъв тип инструменти, които може да ги Мгм. получим само от един професионалист, това, че нали, да ни помогне ние да се чувстваме по-добре. И този подкаст е точно това, да помогне дори на един човек да си каже, както ти каза, не съм сам. Ние сме хора, преминаваме през много еднакви нали, трудности и моменти в ежедневието ни,
Но точно тогава ние може да извадим едни по-добри инструменти, които да ни помогнат ние да преминем през тях. И всъщност моята мотивация е тази тема да стане нормална част от ежедневните ни разговори. Менталното здраве да е част от това да бъдем хора, защото то наистина е част от това ние да бъдем хора. С този подкаст, всъщност аз и Дени искаме да предложим пространство, където информацията е достъпна, подкрепата е осъзнаема, наистина самия разговор е честен. И всъщност това е пространството, което искаме да създадем чрез темите, с които ще споделяме, ще говорим в бъдеще и всичко, което искаме да кажем с този подкаст. Всъщност, Моника, аз те слушам и веднага в мен се появяват и такива въпроси, които и аз съм срещала от страна на клиента. Защо трябва да отида на психолог, а не да го споделя с приятел? Тоест, и много често се замита, преживявам тревожност. Ама кой не преживява тревожност? Нали, аз съм под силен стрес или напрежение. Ма то живота е такъв, нормално е да преживявам. Някак си замитаме, повечето хора са склонни да заметат под килима тревожността, депресията, паникатаката с някакви външни обстоятелства, които са причината аз да преживявам това. Но това е нормално. Или много често се чува израза я се стегни и продължавай. И всъщност, когато ето това я се стегни, напълни чашата и я прелее, всъщност идва един момент, в който каквито и усилия да направиш, колкото и да полагаш усилия да се стегнеш, як си вече не работи. И тук идеята в този подкаст е точно тази. Да разбереш, че дори веднъж да си преживял депресия, означава, че се е открехнала вратата на едно пространство, в което е възможно да те залее една вълна в един момент, в който уж няма никакви предпоставки за това и ти да не знаеш какво да направиш. Тоест да се почувстваш все едно изхвърлен на брега и да не знаеш какво да правиш оттам нататък. Тоест, идеята на този подкаст е да си дадеш сметка, който гледа в момента, че независимо какво преживяваш, то е важно. То е важно на първо място за теб самия и за това ти да се чувстваш достатъчно добре, за да сбъдваш мечтите си. Защото в крайна сметка целта на този живот е точно това. Да му се радваме и да сбъдваме онова, което имаме като посока. И всъщност в този подкаст идеята е не просто да даваме една теоретична обосновка на това какво е тревожността, какво е паникатаката, какво е депресията или какво е всичко онова, което се случва с един човек, защото това всеки може да си го прочете. А когато го разбереш, че го имаш и какво да правиш след това. И всъщност да направим ясна идеята, че да отидеш на психолог, психотерапевт, консултант, който е квалифициран, който е наистина подготвен за тези казуси и проблеми, не е лукс. Не е нещо, което е специално преживяване. А това е част от ежедневието, от рутината, както това да станеш и да измиеш лицето си, да прочетеш книга, да се разходиш в парка, да си доставиш някакво удоволствие. Същото е и работата с психолога. Не е нужно да чакаш да имаш диагноза, проблем, някакъв дискомфорт, който вече не можеш да се справиш с него, за да кажеш търся помощ. Тоест, превенцията винаги е по-добра от лечението в последствие. Така че идеята на този подкаст е точно тази. Ти да почувстваш, че това е място, където можеш, ако щеш, дори да правиш превенция, дори да нямаш някакъв проблем или казус, преди да се случи. Всъщност нашия вътрешен свят е това, което ни прави щастливи, мотивирани, продуктивни, т.е. за да бъдем по-добри, по-успешни, по-организирани в нашето ежедневие, всъщност това, което всички ние искаме да бъдем по-добър приятел, по-добър колега, по-добър съпруга, нали, всички тези неща, които ние търсим в живота, всъщност те идват отвътре, не идват от външното удоволствие, от това ние как се справяме с всяка една ситуация
е спрямо това ние как се чувстваме с нас самите. Знаете, че когато сме стресирани, тревожни, нищо друго не ни се случва така, както искаме да ни се случва. Когато сме спокойни, чувстваме добре със себе си, с нашия вътрешен свят, всичко сякаш ни се случва по вода и всичко ни върви спокойно и Мгм. леко. И всъщност това искаме да покажем със самия подкаст, че тези теми са важни да ги нормализираме, да говорим за менталното здраве колкото се може повече, защото всеки един от нас преминава през такива вътрешни бури, които не можем много често сами да преминем през тях. И когато имаме специалист до нас или да кажем, знаем малко повече по темата, по-детайлно разбираме този проблем, всъщност откъде е дошъл, то той се е появил в нашия живот, много по-лесно може да го премахнем, да преминем през него и отново да стигнем до тази спокойна и щастлива версия, която търсим. Този подкаст всъщност е и това пространство, както за нас с Дени, така и за вас, нали, да бъдем заедно, да може да споделяме спокойно, честно, открито, да може да говорим за тези теми много по-детайлно, много по-близко до нас. Всъщност това, което ние наистина чувстваме и през това, което наистина преминаваме. Говоренето за менталното здраве е първата стъпка към промяната. Абсолютно. Всъщност, идеята е, че в живота, без значение дали ни харесва или не, посоката винаги е отвътре навън. Ние Мгм. сме склонни да преглъщаме, да не говорим, да не споделяме, защото то не се виждало, защото другите не го разбирали. Но всъщност, когато ние не се чувстваме добре, това дава отражение и на всичко, което ни се случва навън. И тук с този подкаст дори мога да използвам тая метафора, че ние сме склонни да обърнем хастара, нали, наобратно. Тоест, за да видите вие какво точно се случва вътре, във вътрешния свят на всеки един от нас. Няма човек, който от началото на живота си до края да не преживее неприятна емоция. Ние като че ли сме склонни все да бягаме от тази болка, все да бягаме от това, което може да се случи, но това е всъщност празен ход. Тоест, това е илюзия, че ние може да избягаме от болката. Идеята е да я опознаем, т.е. когато се сблъскаме с нея, да знаем какво се случва. Някак Мгм. си, за да имаме една база, с която, това е симптом, аз трябва да потърся помощ. Същото е М. като боли ме главата, или имам проблем с зъба, или имам проблем с опорно-двигателната система. Тоест, знаем къде да отиваме. Отиваме на ортопед, отиваме на зъболекар или на друг специалист. Същото е и с менталното здраве. Тоест, ние да познаваме вътрешния си свят, за да можем всъщност да реагираме, когато нещата са обратими в много кратък диапазон. Много хора, може би и това трябва да споделим, че някакси се отказват още преди да са започнали от една терапия, защото Да. това било много дълъг процес, в който и това е факт, защото да опознаеш себе си, да подредиш вътрешните си шкафчета, всъщност е процес, факт. Но Мгм. когато има нещо, което ни тревожи и ние не чакаме това да премине като процес в рамките на една година и след това вече да не мога да функционирам нормално и тогава да попитам, да, това е дълъг процес. Но когато аз усетя, че нещо ми пречи, изпитвам така, чувствам безсъние, нямам апетит или имам чувството, че получавам инфаркт, а М. всъщност нямам никакъв физиологичен проблем, аз може би е време да потърся специалист по ето това, свързано с тази тема, психолог, психотерапевт, с който аз да се консултирам. Защо всъщност ми се случва това? Нямам Мгм. уж никакви фактори, а не се чувствам добре. Нямам М. здравословен проблем, а не се чувствам добре. И Мгм. тогава да, е нужно време, но времето М. ще е много по-кратко, отколкото ако отидем вече с някакъв проблем, който е като Да. диагностициран. И всъщност Абсолютно. това е идеята на целия ни подкаст. Той да бъде различен от останалите, в смисъл, че нашата посока е друга. Тоест тя тръгва Мгм. отвътре, а не отвън. Не от това, което виждат другите. Не от това, което ти можеш да направиш сега и след 5 минути вече виждаш резултат. А Да. онова,
което дори да ти отнеме малко повече време, го правиш в дългосрочен план. Тоест, след 2, 3, 5 или 10 години, Мгм. ти всъщност да си на мястото и да ти се случват тези неща, за които днес мечтаеш. М. Много хубаво го каза. Много се вълнувам като цяло за всички теми, които ще си говорим тепърва в подкаста и които ще засегнем точно по тази тема, че всъщност всичко идва от нас самите и това Да, как... ние може би имаме с теб така идея какво предстои или какви теми, но Мгм. пък може би хората могат да споделят някъде. Ако Да, искаш, сподели къде могат да споделят пък своите си предложения, защото всъщност това, което виждате е така. да. Ам, Чакаме вашите обратни връзки, много ще се радваме. Да, ще оставим долу в описанието наш имейл, LinkedIn профилите ни, на Дени сайта, както и на SafeSpace сайта. Там може да ни пишете какви теми искате да обсъждаме. Може да ни слушате в YouTube, както и в Spotify, за да не изпускате нови епизоди. Аз така като финал на този епизод искам едно малко упражнение да дам. Тази седмица може да споделите с някой близък как наистина се чувствате, дори с едно малко изречение. Просто защото тези малки, както казахме, стъпки правят уж голямата разлика. И ви благодаря, че ни слушахте, че бяхте с нас и се вълнувам за всички нови теми, които тепърва ще пускаме. Аз също се вълнувам и за мен наистина е удоволствие, че с Моника правим това приключение, го започваме, защото всъщност това, което тя каза като упражнение е нещо, което ако всеки ден правите по 10 секунди отнема, всъщност се превръща в един ритуал, сякаш без който не можем. И Мгм. тук аз като финално изречение казвам, че дали ще бъдем щастливи или нещастни, всъщност въпрос на наш избор. И ако днес просто решите, аз искам да бъда щастлив или щастлива, т.е. вие вече сте направили първата крачка. Да. Идеята е наистина да се огледате около себе си и да видите колко много неща имате. Не просто материални, а неща, които имате в живота си, като приятелства, като контакти, като връзки, като успехи, ваши успехи и всъщност да благодарите за това. Мгм. Всъщност да си благодарен е първата стъпка към всъщност твоя път към ментално здраве. Аз също много благодаря, че бяхме заедно и на теб, Моника, така сърдечно благодаря най-искрено, че сме заедно в това начинание, така че очакваме вашите предложения, теми, обратни връзки или мнения и Мгм. надявам се до скоро.